Няма нищо по-хубаво от Невски проспект. Поне в Петербург. За него то е всичко. С какво ли не блести тази улица, красавицата на нашата столица. Зная, че нито един от нейните жители, незначителни хорица и чиновници, за нищо на света не биха заменили Невския проспект. О, колко хубаво са изметени тротуарите му! И Господи, колко много нозе са оставили следите си по него! Каква фантасмагория се извършва по проспекта! Само в един ден! Но нека започнем от най-ранно утро, когато целият Петербург мирише на прясно изпечен топъл хляб. На 25 март в Петербург се случи едно невероятно странно происшествие. Праснарят Иван Яковлевич, който живееше на Вознесенския проспект, се събуди доста рано и подуши мирис на топъл хляб. Като се повдигна малко на кревата, той видя, че съпругата му, достопочтенна дама, която много обичаше да пие кафе, изваждаше от печката току-що опечени хлебчета. Днес, Прасковия Осиповна, аз няма да пия кафе. Каза Иван Яковлевич. А вместо това ми се иска да хапна топла питка с лук. Тоест Иван Яковлевич би искал и едното, и другото. Но знаеше, че е съвсем невъзможно да се иска две неща отведнъж, тъй като Прасковия Осиповна никак не обичаше такива прищевки. Нека глупакът яде хляб, за мен е по-добре. Помисли си съпругата. Ще остане още кафе. И хвърли една питка на масата. От прилича Иван Яковлевич облече на тризата си фрак. Седна до масата, взе хляба и като направи многозначителна гримаса, почна да чупи питката. Като я разчупи на две половини, той погледна в средата и за свое очудване видя, че нещо се белее. Иван Яковлевич разчопли и опипа с пръст. Твърдо! Каза си той. Какво не може да бъде? Пъхна пръстите си и измъкна един... Нос! Нос! Наистина нос! И освен това, като че познат. Ужас се изписа на лицето на Иван Яковлевич. Ала този ужас не беше нищо в сравнение с негодованието на неговата съпруга. Откъде звяр такъв отряза тоя нос? Викна му тя гневно! Мошенник! Пияница! Аз съм още те обада на полицията! Разбойник неден! Чух! Вече от 3 души! Че през време на бръсане той си дърпал носовете им, че те едва се държат! Но Иван Яковлевич беше ни жив, ни умрял. Той позна, че този нос беше не на друг, а на колежкия асесор Ковалов, когато бръснеше всяка сряда и неделя. Чакай, Прасковия Осиповна! Аз ще го сложа в ъгъла! Завит парцалче! Нека поседи малко там, а после ще го изнеса! Не искам и да чувам! Да позволя в стаята ми да има отрязан нос! Тръвник такъв! Знае само дета, че бръснача си на ремъка скоро съвсем не ще може да изпълнява своя дълг! Пачара! Негодник! Аз ще трябва да отговорим за теб пред полицията! Ах ти! Отрепка! Глупав пън! Махай го! Махай го! Но си го ето щеш! Да не съм го помирисал тук! Иван Яковлевич стоеше съвсем като убит. Той мислеше, и не знаеше какво да измисли. Дявол да го вземе! Как е станало? Каза той най-сетне, като се почеса зад ухото. Пиян ли съм се върнал вчера? Или не? Не мога положително да кажа. Но по всички признаци това происшествие е невероятно. Защото хлябът е нещо, което се пече, но съд... Нещо съвсем друго! Нищо не мога да разбера. Иван Яковлевич млъкна. Мисълта, че полицаите ще намерят у него носа и ще го обвинят, го накара просто да падне в несвяст. Вече му се мяркаше червената полицейска яка, обшита красиво с сребро. Шпага. И той затрепера с цялото си тяло. Най-сетне
взе долните си дрехи и обущата. Намъкна върху си всички тия парцали и придружено тежките приказки на Прасковя Осиповна, обвино се в едно парцалче и излезе на улицата. Искаше му се да го пъхне някъде. Дали до уличното стълбче при портата, или тъй някак без да ще да го изтърве и да завие в напречната улица. Но за проклетия все се намираше някой познат на пътя му, който веднага го запитваше. Къде отиваш? Или... Кога ще връснеш толкова рано? Тъй, че Иван Яковлевич съвсем не можа да намери изгодна минутка. Веднъж нас малко не го изпусна, но полицаят от будката отдалеч му посочи с алебардата и му рече: вземи го! Изпусна нещо! Тъй, че Иван Яковлевич трябваше да вдигне носа и да го пъхне в джоба си. Обзе го отчаяние. Не стига, че хората по улицата непрекъснато се увеличаваха, тъй като започваха да отварят магазините и бакалниците. Реши да го хвърли от Исакиевския мост. Дали оттам не може някак да го метне в неба? Но аз съм малко виновен, че досега не съм казал нищо за Иван Яковлевич. Човек, почтен в много отношения. Иван Яковлевич беше Иван Яковлевич. Страшен пияница. И макар че всеки ден бръсна се чуждите бради, неговата собствена винаги беше не бръсната. Фракът на Иван Яковлевич беше нашарен. Той беше черен, оцелят с кафяво-сиви и жълти петна. И ръката му бе омазана, а вместо 3 копчета висяха само конци. Иван Яковлевич беше голям цик. И когато през време на бръсването, колежкият асесор Колев му казваше обикновено: ръцете ти, Иван Яковлевич, вечно миришат. Че защо пък да не миришат? Не знам, братко, само че миришат. дума си колежкият асесор, Иван Яковлевич смръкваше и фие. И заради тия думи го насапорисваше и по врата, и зад ухото, и под брадата, и с една дума, дето му се искаше. Този почтен гражданин беше вече на Исакиевския мост. Преди всичко той се огледа наоколо. След това се наведе над перилата, уж да види дали има много риба. И тихичко хвърли парцалчето с носа. Той се почувства така, сякаш се освободило от 180 кг тежест! Иван Яковлевич дори се усмихна. Вместо да отиде да бръсне чиновнически брани, той се запъти към заведението с надпис "Ясти и чай", за да поиска чаша пунш, когато съзрява в края на моста. Участъковият пристав! Човек с благородна външност, с широки бакенбарди, триъгълна шапка и шпага! Той замръзна, а участъковия пристав му правеше знак с пръст и думаше: Я ела насам, драги. Иван Яковлевич знаеше как трябва да постъпи. С нея още отдалеч фуражката си, пристъпи пъргаво и рече: Здраве желая, ваше благородие! Не, драги, не ваше благородие. А я ми кажи, какво правеше там на моста? Бога ми, господине! Ходех да бръсна и се поспрях да видя дали реката тече бързо. А, не! Няма да минеш това. Я благоволи да отговориш. Готов съм да бръсна малша милост 2 пъти седмицата. Или дори 3 пъти. Без никакво възражение. Не, приятелю. Това са дребни работи. Мен ме бръснат 3 бръснари и отгоре на той смятат го за голяма чест. Ами ти, я разправи. Какво правиш там? Ама тук происшествието съвсем се покри с мъгла. И какво е станало по-нататък, нищо положително не се знае. Колежкият асесор Ковалев се събуди доста рано. Събуди се. Добре, де не се събуди. Но преди това, необходимо е да кажем нещо за Ковалев, за да разберете, що за колежки асесор беше той. Колежките асесори, които получаваха това звание благодарение на научни атестати, никак не можеха да се сравнят с онея колежки асесори, които се произвеждаха в Кавказ. Учените колежки асесори са... Но Русия е такава чудна земя, че ако кажеш нещо за един колежки асесор,
Всички колежки асесори от Рига до Камчатка и без друго ще го приемат за своя сметка. Същото е и за всички звания и чинове. Ковалев беше кавказски колежки асесор. Той имаше това звание едва от 2 години и не го забравяше нито миг. А за да си придаде по-голямо благородство и тежест, никога не казваше, че е колежки асесор, а винаги... Майор? Затова и ние занапред ще наричаме то колежки асесор. Майор? Майор Ковалев се събуди доста рано и направи с усти, което правеше всеки път при събуждане, макар че сам не можеше да си обясни по каква причина. Той заповяда да му дадат малкото огледалце, което седеше на масата. Искаше да види и пъпчицата, която снощи бе излязла на носа му. Но за най-голямо свое изумление видя, че вместо нос на лицето му има съвсем гладко място. Изплашен Ковалев заповяда да му дадат вода и потърка с кърпа очите си. Вярно, няма нос. Той скочи от кревата. Започна да опипва с ръце, за да разбере. Не спи ли? Изглеждаше, че не спи. Няма нос. Той заповяда да му дадат да се облече. И хукна направо към началника на полицията. Ковалев бе свикнал. Майор Ковалев. Майор Ковалев бе свикнал да се разхожда всеки ден по Невски проспект. Яката на наградника на майор Ковалев винаги беше извънредно чиста. И колосана. Бакенбардите му бяха такива, каквито и сега още могат да се видят на губернските и оголийски землемери, на архитектите, ако те са руски хора. Също така и на уния, които изпълняват различни полицейски длъжности. Изобщо на всички мъже, които имат пълни румени бузи и доста добре играят в става. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тук ще срещнете единствените бакенбарди, подпъхнати с необикновено и изумително изкуство под връзката. Бакенбарди кадифени, атлазени, черни като въглен. Тук ще срещнете чудновати мустаци, които не могат да се опишат с никакво перо. Мустаци, на които е посветена най-добрата половина от живота. Предмет на дълги бдения през деня и през нощта. Мустаци, на които са се изливали най-възхитителните парфюми и аромати и които са омазани от най-редките и скъпоценни видове помади. Мустаци, които притежават най-трогателната привързаност на техните собственици и на които минувачите завиждат. Тия бакенбарди вървят точно по средата на бузата и стигат направо до носа. Майор Ковалев носеше много печати, изрязани на скъпи камъни, из гербове и други, на които беше изрязано сряда, четвърта, понеделник и така нататък. Майор Ковалев бе пристигнал в Петербург, защото беше необходимо. А именно да търси съответна на званието си служба. Ако успее... Вице-губернаторска. Ако ли не... Екзекуторска. Някое по-важно министерство. Майор Ковалев нямаше нищо против и да се ожени. Но само случайбулката може да има... 200 000 капитал. И за това сами може да прецените какво беше положението на този майор, когато вместо доста хубави умерен нос, преглупаво, равно и гладко място. Като за проклетия, по улицата не се виждаше ни един файтонджия. И той трябваше да върви пешком, загърнат в наметката си и закрил лице с кърпичка, като се преструваше, че уж му тече кръв. Дано тъй да ми се е сторило. Не може носът ми да се е загубил тъй глупаво. Отби се в една сладкарница, само за да се погледне в огледалото.
За щастие в сладкарницата нямаше никой. Хлапетата метяха стаите и нареждаха столовете. Някой носеха със сънливи очи горещи пирошки на табли. А по масите и столовете се търкаляха вчерашни вестници, залети с кафе. Слава Богу, няма никой. Реч той. Сега мога да се огледам. Приближи се боязливо до огледалото и погледна. Тя му знаеш, що за мърсотия! Каза той и плю. Поне да имаше каквото и да е вместо нас. А то нищо. Раздразнен, той прехапа устни, излезе от сладкарницата и въпреки навика си, реши да не поглежда никого и да не се усмихва никому. Изведнъж се изправи като втрещен до прозорецът на една къща. Пред очите му се случи едно необяснимо явление. До входната площадка спря карета. Вратичката се отвори. От каретата скочи приведен господин в мундир и изтича по стълбата. Какъв беше ужасът и заедно с него смайването на Ковалов, когато видя, че това беше моят собствен нос? При това необяснимо явление стори му се, че всичко пред очите му се обръща с главата надолу. Той чувстваше, че едва се държи на крака, но реши на всяка цена да го дочака да се върне в каретата, цял треперещ, като от треска. Наистина, след 2 минути носът излезе. Облечен беше в мундир, обшит със злато, с висока твърда яка. Носеше кожени панталони, на кръста шпага. По шапката му с перо можеше да се разбере, че имаше ранг на статски съветник. По всичко личеше, че отиваше някъде на визита. Той се обърна на 2 страни, извика на кочияша. Ела насам. Качи се и замина. Клетият Ковалов едва не се побърка. Той не знаеше какво да помисли за това чудно происшествие. Как беше възможно наистина този нос, който до вчера беше на лицето му, не можеше да се вози и да ходи, сега да облечен в мундир. Той изтърча след каретата, която за щастие отиде недалеч и се спря пред Казанската катедрална черква. Побърза към черквата и влезе вътре. В нея имаше малко богомолци, всички седяха само около вратата. Ковалов се чувстваше толкова разстроен, че съвсем не можеше да се моли и търсеше с поглед ония господин от всички ъгли. Най-сетне го видя, изправен страни. Носът съвсем бе скрил лицето си във високата твърда яка и се молеше с израз на най-голяма набожност. Как да отида при него? Помисли Ковалов. По всичко. По шапката,
По мундира. Личи, че той е с ранг на статски съветник. Дявол знае как да направя това. И почна да покашлюва около него, а уносът нито за миг не промени държанието си на богомолец и правеше метани. Уважаеми господине! Рече Ковалов, като се мъчеше сам да се насърчи. Уважаеми господине! Ама какво желаете? Отговори носът, като се обърна. Чудно ми, уважаеми господине, струва ми се, че... Вие трябва да знаете къде ви е мястото. Изведнъж ви намирам. Иде? Черпа! Да се съгласите, че... Не разбирам за какво благоволявате да говорите. Обяснете. Как да му обясня? Помисли Ковалов и като се усмели започна. Разбира се, аз. Впрочем, аз съм майор. Ще се съгласите, че... Да ходя без нос е... Неприлично. Някаква търговка. Която продава на Възкресенския мост обелени портокали. Може да седи без нос. Но като имате предвид, че ще получа... А освен това, да съм познат с много дами. От почтени къщи. Чехтарьова, статска съветница. И други. Преценете сам. Аз не знае, уважаеми господине. При тия думи майор Ковалов свира мене. Извинявайте. От гледна точка на правилата на дълга и честа, това вие сам можете да разберете. Абсолютно нищо не разбирам. Отговори носът. Обяснете се по-задоволително. Уважаеми господине, Рече Ковалов с чувство на собствено достоинство. не знае как да разбирам думите ви. Цялата работа тук, струва ми се, съвсем очевидна. Или вие искате, че вие сте моят собствен нос? Носът погледна майора и вежите му малко се намръщиха. Лъжете се, уважаеми господине. Аз съм си нещо отделно. Освен това, между нас не може да има никакви близки отношения. Съдейки по копчетата на вашия вицмундир. Вие навярно служите в Сената. Или най-много в правосъдното ведомство. А аз съм по научната част. Като каза това, носът се извърна и продължи да се моли. Ковалов се обърка съвсем и не знаеше какво да направи, нито дори какво да помисли. В това време се чу приятен шум от дамска рокля. Приближи се една възрастна дама, цялата окичена с дантели, а заедно с нея друга тъничка, в бяла рокля, която падаше много мило на стройната й снага, със светло-кремова шапчица, лека като баничка. За тях се спря и отвори кутийката си Сенфие, висок телохранител с големи бакенбарди и цяла дозина яки. Ковалов се приближи, издърпа батистената яка на нагръдника си, поуправи закачените на златна веришка печатчета, усмихна се на си страни и се загледа в тъничката дама, която като пролетно цвете се навеждаше леко и повдигаше до челото си бялата си ръчичка с полупрозрачни пръсти. Усмивката по лицето на Ковалов стана още по-широка, когато съзря под шапчицата нейната кръгличка, съвсем бяла брадичка и част от бузата, обагрена с цвета на първата пролетна роза. Но изведнъж отскочи като опарен. Спомни си, че вместо нос на лицето му няма нищо и сълзи бликнаха в очите му. Той се обърна, за да каже на господина в мундира, че той само се преструва на статски съветник, че е мошенник и подлец и че не е нищо повече освен неговия собствен нос. Ала носът го нямаше вече. Той бе успял да офейка. Навярно пак навизитал някого. Това докара Ковалов до отчаяние. Той тръгна назад и спря за миг под колонадата, като огледа внимателно навсякъде, да види дали няма да зърне някъде носа. Помнеше много добре, че шапката му бе с перо, а мундирът с златна нашивка. Но не бе забелязал шинела, нито цвета на каретата му, нито конете, нито дали отзад на каретата стоеше някакъв лакей и в каква ливрея бе облечен той. Освен това, толкова много карети препускаха напред-назад по проспекта и то с такава бързина, че мъчно можеше да се забележи. А дори да би забелязал някой от тях, по никакъв начин не би могъл да я спре. А денят беше прекрасен и слънчев. По Невския проспект... Всемогъщ Невски проспект! Каква бърза фантасмагория се извършва по проспекта само за един ден! А за дамите... За дамите Невския проспект беше още по-приятен! Пък и на кого ли не е приятен?
Още щом стъпите по Невския проспект, веднага ви замирисва на разходки. 1000 видове шапчици, рокли, забратки, пъстри, леки, към които привързаността на техните собственички някой път трае по цели 2 дни. Ослепяват всеки го по Невския проспект. Сякаш цяло море от пеперуди изведнъж е хвъркна от стъбата и се радва като блеснал облак над черните бръмбари от мъжки пол. А вижте талиите! Да, тук ще видите такива талии, каквито дори на сън не сте виждали. Талии такива тънички, теснички, не по-дебели от шийката на бутилката и че когато ги видите, вие почтително се отстранявате, за да не ги бутнете някакси с неощиве си лакът. Сърцето ви завладяват боязън и страх да не би някакси да щупите това прекрасно произведение на природата и на изкуството. А какви дамски ръкави ще видите по Невския проспект? Каква прелест! Те до някъде приличат на 2 въздухоплавателни балона, тъй че дамата би се вдигнала във въздуха. Ако, разбира се, мъжът не я придържаше. Защото всички знаем, че е тъй леко и приятно да се повдигне една дама във въздуха, както да се поднесе до уста пълна чаша шампанско. И никъде, когато хората се срещат, не се кленят тъй благородно и непринудено. Както по Невския проспект, Невски проспект, се могаш Невски проспект, Невският проспект! Та, по Невския проспект имаше сума народ, същински цветен водопад от дами се изливаше по целия тротуар, като се почне от полицейския до Аничкиния мост. Ах, дявол да го вземе! Рече Ковалов. Хей, файтонджия! Карай право при началника на полицията! Ковалов седна във файтона и само подвикваше на файтонджията. Пускай всичка сила! Тук е началникът на полицията. Извика той, като влезе в предверието. Съвсем не! Отвърна вратарят. Току-що излезе. Той то. Да! Добавя вратарят. Не беше много отдавна, но излезе. Ако бяхте дошли минутка по-рано, може би щяхте да го заварите, но излезе. Без да сваля кърпичката от лицето си, Ковалов седна във файтона и викна с отчаян глас. Карай! Къде? Карай направо! Как направо? Тук има завой надясно и наляво. Ей, този въпрос спря Ковалов и го накара пак да се замисли. При това положение най-добре щеше да бъде да се обърне най-напред към управата на благочинието. И тъй, Ковалов вече искаше да се отправи към управата на благочинието, когато отново му хрумна мисълта, че той е измамник и мошеник, който още при първата им среща постъпи тъй безсъвестно с него, би могъл пак да е лесно, като използва това време да се измъкне от града. И тогава всички търсения могат да бъдат напразни или да продължат, не дай си Боже, цял месец. Най-сетне, като че ли самото небе го вразуми. Той реши да се отправи право към вестникарската агенция и своевременно да даде подробно описание с всички качества на носа. Всеки, който го срещне, да може да му го доведе или поне да съобщи за местопребиваването му. И тъй, като реши това, той заповяда на файтонджията да кара право към вестникарската агенция, но през целия път не спираше да го тупа по гърба и да му повтаря. По-скоро, подлецо! По-скоро, мошеннико! Най-сетне файтонът спря. Ковалов се втурна задъхан в малката приемна стая, дето един побелял чиновник в стар фрак и с очила седеше на масата, захапал със зъби перото и броеше донесените медни пари. Кой приема тук обявленията? Добър ден! Извика Ковалов. Здравейте! Моите почитания! Каза побелелият чиновник, като дигна за миг очи и после отново ги наведе към купчината с пари. Искам да се напечат! Моля, почакайте малко! Каза чиновникът, бутна с пръстите на лявата си ръка 2 единици от сметалото и написа с едната си ръка някаква цифра на листа. Какво обичате? Моля, случи ми се едно мошенничество или измама и до сега нищо не мога да разбера. Моля само да се обяви, че оня, който ми залови тоя подлец, ще получи доста голямо възнаграждение. Моля, мога ли да знае името ви? Но за какво ви е името ми? Аз не бива да го казвам. Аз съм познат с много хора. Чехтарьова, статска съветница,
Пелагия Григоревна Поточина, жена на щаб-офицер. Не дай Боже, ако неочаквано се научат. Може просто да напишете един колежки асесор. Или още по-добре. Човек с чин на майор. Избягалият! От вашата прислуга ли беше? Каква прислуга? Ако беше, той не би било голямо мошенничество. Избяга ми. Носът. Какво чудновато име! И голяма сума ли ви открадна този господин... Носов? Носът! Тоест, вие не можете да ме разберете. Носът ми, моят собствен нос се загуби някъде. Дяволът се пошегува с мен. Но как се е загубил? Май, не мога добре да разбера това. Че и аз не мога да ви кажа как, но важно сега е, че той се разхожда с каляска из града. И се нарича статски съветник. Затова ви моля да се обяви. Оня, който го залови, като ми го вдъвне в най-скоро време. Помислете само. Как мога да се явя аз без една такава видна част от моето тяло? То да не е като някакво малко пръстче на кръка, който пъхам в обувката и никой не ще види, че го няма. Всеки четвъртък ходя на гости от статска съветница Чехтариова. Пелагия Григоревна Поточина, жена на щаб-офицер. И нейната доста хубавичка щерка. Също мои много добри познати. Помислете само, как мога сега да... Сега не мога да се явя пред тях. Чиновникът се замисли, което личеше по силно стиснатите му устни. Да. Не! Такова обявление не мога да поместя във вестниците. Каза той най-сетне след дълго мълчание. Как? Защо? Така? Вестникът може да загуби доброто си име. Ако всеки тръгне да обяснява, че носът му се е загубил, то... И без това вече се разправя, че се печатат много невероятни неща и лъжливи слухове. Защо тази работа е невероятна? Тук струва ми се няма нищо подобно. Да. Не. Такова обявление по никакъв начин не мога да поместя във вестниците. Ами ако щом носът ми наистина се е загубил? Щом носът ви наистина се е загубил, това е работа на лекар. Разправят, че има хора, които могат да принадят какъвто и да е нос. Но на мен ми се струва, че вие сте весел човек и обичате да се шегувате с другите. Моля ви се! Кълнуви се в каквото искате. Най-накрая, щом стигнахме до там, аз сам ще ви покажа. Защо ще се безпокоите? Каза чиновникът, като смръкна Емфие. Впрочем, ако това не ви безпокои, Прибави той и мръдна любопитно. желателно е да погледна. Колежкият асесор махна кърпичката от лицето си. Наистина извънредно чудо. Мястото е съвсем гладко, сякаш току-що изпържена палачинка. Мястото е съвсем гладко, сякаш току-що изпържена палачинка. Мястото е съвсем гладко, сякаш току-що изпържена палачинка. Сега ще спорите ли? Сам виждате, че не може да не се обяви. Освен той, аз ще ви бъда особено благодарен и много се радвам, че този случай ми достави удоволствието да се запозная с вас. Както се вижда, този път майорът беше решил да се подмаже малко. То разбира се, не е голяма работа да се напечата. Каза чиновникът. Само, че не виждам никаква полза за вас от това. Щом толкова искате, кажете на някой, който има изкусно перо, да го опише като рядко произведение на природата. Да, и да напечата тази статика в Северна пчела. Сега той смръкна пак Емфие. За полза на юношеството. Сега си избърсна носа. Или така, от общо любопитство. Колежкият асесор беше вече съвсем отчаян. Самият чиновник изглежда беше трогнат от затрудненото му положение. На мен наистина ми е много тъжно, че с вас се е случил такъв анекдот. Не
обичате ли да смъркате емфие? То разсейва главоболието, тъжните чувства. По отношение на хемороидите, пак е добро! Ха! Като каза това, той подаде на Ковалов табакерката си и обърна сръчно капачето й, на което имаше снимка на дама с шапчица. Тази неумишлена постъпка извади от търпение Ковалов. Не мога да разбера как ви се иска да се шегувате. Нима не виж, че нямам тъкмо това, с което мога да смъркам. Дявол да ви вземе емфието. Не мога да го гледам сега, не само това ваше гадно перезинско емфие, но дори да ми бяхте предложили истинско рапе. Като каза това, той излезе силно раздразен от вестникарската агенция. И се запъти към участъковия пристав. Пристава прие Ковалов доста сухо и каза: След обяд не е време да се правят следствия. Самата природа е отренила така. След като се наде, човек трябва малко да си почине. От това колежкия асесор можа да разбере, че на участъковия пристав съвсем не бяха непознати изреченията на древните мъдреци. На един простен човек няма да му откъснат носа. И по света има различни майори, които нямат дори приличителни дрехи и се мъкнат по всевъзможни пустели места. Тоест, право куме в очи. Трябва да отбележа, че Ковалов беше извънредно обичив човек. Той можеше да прости всичко, каквото кажеха за самия него, но никак не извиняваше онова, което се отнася до чина или до званието му. Дори смяташе, че в театралните пиеси може да се допусне всичко, което се отнася до обер-офицерите, но щаб-офицерите съвсем не бива да се нападат. Приема на пристава толкова го сконфузи, че той тръсна глава, разпери малко ръцете си и каза с чувство на достоинство: След такива оскърбителни забележки от ваша страна, не мога да кажа нищо повече. И излезе. Върна се вкъщи едва влачейки нозе. Беше вече здрач. След всичките те неуспешни търсения, жилището му се стори тъжно и извънредно противно. Гръб и плюеше. Доста сполучливо попадаше все на едно и също място. Равнодушието на този човек го накара да пообясне и рече: Ти свиня такава, се занимаваш само с глупости! Иван изведнъж скочи. Мърът влезе в стаята си уморен и тъжен, тръщна се в креслото, въздъхна няколко пъти и най-сетне каза: Боже мой! Боже мой! Защо ми се случи това нещастие? Да бях останал без ръка или без крак? Все пак щеше да е по-добре. Да съм без уши е лошо, но все пак поносимо. Ала човек без нос е... Дявол знае що! Да е птица, не е птица. Да е гражданин, не е гражданин. Просто го вземи, че го изхвърли през прозореца. И поне да го бяха отрязали на война. Или на дуел. Или аз сам да бях причината за това. Но той изчезна за нищо и никакво. Изчезна съвсем напразно. Само, че не. Невероятно е да се изгуби нос. Съвсем невероятно е. Това може би е или сън, или тъй ми се струва. Може би някак погрешка съм сръбнал вместо вода от водката, с която си търкам брадата след бръснене. Иван глупакът не я е прибрал и аз съм я нагълтал! И за да се увери наистина, че не е пиян, майорът сам същи път тъй силно, че извика: тая болка го увери, че той действа и живее наяве. Приближи се полекичка до огледалото и изпърво зажумя с мисълта: дано носът си ми е на мястото. Но в същия миг отскочи назад, като каза: Какъв противен вид! Това наистина беше необяснимо. Ако се загубеше копче, сребърна лъжичка или нещо подобно, както и да е. Но да се загуби. И кой да се загуби?
И при това в собственото му жилище. Като се съобразяваше всички обстоятелства, майор Ковалов помисли, че най-вероятно да не е виновен никой друг, освен щаб-офицерската жена Поточина, която искаше да го жени за дъщеря си. И той самия обичаше да се отсуква около нея, но избягваше окончателното решение. Ала когато жената на щаб-офицера му каза, че иска да ожени за него, той се отдалечи тихичко заедно със своите комплименти, като каза, че е още млад, че му е необходимо да прослужи още 5 години, за да може да навърши точно 42 годинки. И сигурно, за да си отмъсти, щаб-офицерската жена е решила да го обезобрази и е платила за това на някакви врачки, защото по никакъв начин не можеше да се предположи, че носът му бил отрязан. Никой не бе влизал в стаята му. Бръснарят Иван Яковлевич го бе бръснал още в сряда, а през целия ден в сряда и дори през целия ден в четвъртък носът му си беше цял. Той много добре помнеше и знаеше това. А от друга страна би чувствал болка и несъмнено раната не би могла толкова бързо да заздравее и да бъде гладка като палачинка. Той започна да крои планове. Дали да даде под съд щаб-офицершата или сам да отиде при нея и да я изобличи. Размишленията му бяха прекъснати от светлината, която блесна през пролуките на вратата и която показа, че Иван вече е запалил свеща в предверието. Скоро след това се появи и самият Иван, който носеше свеща и освети ярко цялата стая. Първото движение на Ковалов беше да грабне кърпата и да покрие с нея мястото, дето до вчера още беше носът му, та глупавият човек наистина да не зине, като види такова чудно нещо у господаря си. Иван не бе успял да се прибере в дупката си, когато в предверието се чу непознат глас, който каза: Тук ли живее колежкия асесор Ковалов? Влезте! Майор Ковалов е тук. Каза Ковалов, като скочи бързо и отвори вратата. Влезе един чиновник от полицията. С красива външност, с бакенбарди, не много светли, не много тъмни, с доста пълни бузи. Същия, който в началото на нашата повест седеше в края на Исакиевския мост. Вие ли сте благоволили да загубите носа си? Точно тъй. Той е намерен сега. Но какво говорите? Ковалов не беше на себе си. Радостта го накара да онемее. Той гледаше втренчено изправения пред него полицай, по чиито пълни устни и бузи трептеше ярко светлината на свеща. Но по какъв начин? По един чудноват случай. Заловили го почти на пътя. Тък му се настанява в дилиджанса, искал да замине за Рига и пашапортът му отдавна бил написан на името на един чиновник. И чудното е, че отначало аз сам го помислих за господин. Но за щастие очилата ми бяха с мен и аз успях да разбера, че това е нос. Зер, аз съм късоглед и вие като застанете пред мене, аз виждам само, че вие имате лице, но нито нос, нито брада, нищо не мога да забележа. Тъща ми, т.е. майката на жена ми, и тя нищо не вижда. Ковалов не беше на себе си. Но де, той де, още сега ще изтичам. Но не се безпокойте, понеже знаех, че ви е потребен, аз ви го донесох. И най-чудното е, че главният участник в тая работа е мошенникът Браснар от улица Възнесенска, който стои сега в участъка. Отдавна го подозирах аз в пиянство и в кражба. Преди 3 дена беше отмъкнал от едно дюкянче, едно лигенче и една шепа копчета. Вашият нос е такъв, какъвто си беше. При тези думи полицая бръкна в джоба си и извади оттам обвития в парцалче нос. Той е! Каза Ковалов. Той е същият! Моля ви, останете да изпиете с мен чашка чай. С голямо удоволствие, но не мога. От тук трябва да отида в затвора. Всички продукти много поскъпнаха. Вкъщи при мен живеят тъща ми, т.е. майката на жена ми и децата. Особено най-големия дава големи заложби. Много умно дете, но нямам никакви средства за възпитанието им. Ковалов се сети и като бръкна в джоба си, извади оттам една банкнота, мушния в ръката на полицая, който се поклони, излезе и почти в същия момент Ковалов чу гласа му на улицата, дето обещаваше някакъв губав селяк с юмрук по зъбите. След като полицаят излезе, колежкият асесор остана няколко минути в едно
неопределено състояние. И едва по-късно започна да вижда и да чувства. Неочакваната радост го потопи в пълно безпаметство. Той взе грижливо в шепа намерения нос и още веднъж внимателно го разгледа. Той е същият. Говореше майор Ковалов. Ето и пъпичетата от лявата страна, която беше излязла вчера. Ковалов почна да размисля и разбра, че работата още не е свършена. Носът е намерен, но ще трябва да се сложи и на мести, където е бил. Ами ако носът не се залепи? При този въпрос, който сам си зададе, майорът пребледня. С чувство на необясним страх той се втурна към масата и приближи огледалото. Да не би да бе сложил носа някак накриво? Ръцете му трепереха. Предпазливо и внимателно го постави на предишното място. О, ужас! Носът не се залепва! Той го приближи до устата си, стопли го леко с дъха си и отново го сложи на гладкото място, което се намираше между двете бузи. Ама носът по никакъв начин не се задържаше. Хайде де, залепвай се, глупако! Говореше му той. Ама носът беше като дървен и падаше с чудноват звук, като че беше тапа. Лицето на майора се сгърчи. Нима няма да зарасне. Попита той изплашен, но колкото и да се опитваше, старанието му ставаше все така безуспешно. Ковалов извика Иван и го изпрати да доведе доктора, който живееше в същата къща в най-хубавата квартира на белетажа. Докторът веднага пристигна. Като попита от кога се е случило това нещастие, той вдигна брадичката на майор Ковалов и го чукна с големия си пръст по същото място, дето по-рано беше носът. Тъй, че майорът трябваше да дръпне главата си назад с такава сила, че удари тила си в стената. Лекарят каза, че няма нищо от това и го посъветва да мръдне малко по-далеч от стената. Заповяда му да наведе главата си изпърво надясно и като опипа мястото, дето по-рано беше носът, рече. След това го накара да наведе главата си наляво и каза. И накрая пак го чукна с големия си пръст, тъй че майор Ковалов дръпна главата си назад като кон, на който преглеждат зъбите. Като направи този опит, лекарят поклати глава и рече. Не може. По-добре останете си така, защото може да стане по-лошо. То, разбира се, би могло да се залепи. Аз и сега бих ви го залепил, но уверявам ви, за вас ще бъде по-лошо. И тази добра. Че как ще остана без нос? Каза Ковалов. Да по-лошо това не може да бъде. Дявол знае каква е тая работа. Де мога да се покажа с подобна мръсотия? Аз имам добри познанства. Ето до вечера трябва да бъда в 2 семейства. Аз познавам много хора. Чехтарьова, статска съветница. Пелаге Григоревна Поточина, жена на щаб офицер. Въпреки че след днешната й постъпка ще се разправям с нея само чрез полицията. Моля ви се! Рече Ковалов умолително. Няма ли някакво средство? Прилепете ми го как де, макар и да не е много добре, само да се държи. Освен той не танцувам, че да му навреди с някакви непредпазливи движения. Всичко от благодарност за вашата визита. Обещавам ви, доколкото ми позволяват средствата. Вярвате ли? Каза докторът с глас, който беше нито висок, нито тих, но извънредно убедителен и магнетичен. Аз никога не лекувам за пари. Това е противно на моите правила и изкуство. Вярно, взимам за визитите си, но само колкото да не оскърбявам с отказ. Разбира се, би могло да се залепи. Но уверявам ви, за вас ще бъде по-лошо. По-добре предоставете всичко на самата природа. Измивайте лицето си по-често със студена вода. И макар и без нос, ще бъдете толкова здрав, колкото ако го имахте. Или още по-добре. С
Сложете носът в буркан със спирт. Или още по-добре, налейте вътре 2 бутилки люта водка. Или топъл оцет. Тогава за него ще вземете добри пари. Дори аз сам бих го взел. Ако не искате твърде много... Не! За нищо на света няма да го продам! Извика отчаяният майор Ковалов. По-добре да изчезне! Извинете. Рече лекарят, като се кланяше. Исках само да бъда полезен. Видяхте поне, че опитах. Като каза това, лекарят излезе от стаята с благородна осанка. Ковалов дори не видя лицето му и в своята дълбока безчувственост съзря само маншетите на чистата му и бяла като сняг риза, които се подаваха от ръкавите на черния му фрак. Още на следния ден той реши, преди да подаде жалба, да пише на щаб-офицершата, дали не би се съгласила да му върне без да се противи онова, което му дължи. Писмото имаше следното съдържание. Уважаема госпожо, Александра Григорьевна! не мога да разбера странната постъпка от ваша страна. Бъдете сигурна, че като правите така няма да спечелите нищо. И че по никакъв начин няма да ме убедите да се оженя за вашата дъщеря. Повярвайте, че историята около моя нос ми е съвсем известна, както и това, че вие, а не някой друг, сте основният участник в нея. Неговото внезапно отделяне от мястото му, бягството и маскирането му тук като чиновник, то в собствения му вид, не е нищо друго, освен последици от магиите, извършени от вас, лютония, които упражняват като вас подобни благородни занятия. От своя страна смятам се задължен да ви предупредя, че ако същият този нос не бъде върнат още днес на мястото си, ще ми се наложи да прибегна към защитата и покровителството на законите. Впрочем, с пълно уважение към вас, имам удоволствието да бъда ваш покорен слуга. Платон Ковалов. Платон Кузьмич, вашето писмо извънредно ме очуди. Аз право да си кажа, съвсем не го очаквах и толкова повече относително несправедливите укори от ваша страна. Известявам ви, че чиновникът, за когото споменавате, никога не съм приемал вкъщи, нито маскиран. Нито в истинския му вид. Идвал е при нас наистина Филип Иванович Патанчиков. И макар че той, това е вярно, поиска ръката на дъщеря ми, бидейки сам с добро и трезвено поведение и много учен. Тихо натричкою, ниченко темная, спи зачаровани лист. Аз никогда не съм му дала никакую надежду. Споменавате още за нос. Ако с това разбирате, че съм искала да ви оставя на сухо, т.е. да ви дам формален отказ, то мен ме очудва, че вие сам приказвате за това тогас, когато, както ви е известно, аз бях на съвсем противно мнение. И ако вие поискате дъщеря ми по законен начин, съм готова веднага да ви удовлетворя, тъй като това всегда е било предмет на моето най-голямо желание. Муа! С надеждата, за което ставам всегда готова на вашите услуги. Александра Паточина.
Каза най-сетне той, като прочете писмото. Не може да бъде. Наистина тя не е виновна. Писмото е написано тъй, както не може да го напише виновен човек в престъпление. Колежкият асесор беше опитен в това, защото още в Кавказската област бе пращан няколко пъти на следствие. Но по какъв начин? Как се случи това? Само дяволът може го разбра. Каза най-сетне той, като отпусна ръце. Между това слуховете за необикновеното приключение се пръснаха из цялата столица. И както му е редът, с доста особени прибавки. Носът на колежкия асесор Ковалов се разхожда по Невския проспект точно в 3 часа и всеки ден се стичат множество любопитни. Носът уж бил забелязан в магазина на Юнкер. И около магазина на Юнкер се насъбра тълпа. И настана такава блъсканица, че дори полицията трябваше да се намеси. Носът на майора Ковалов се разхождал не по Невския проспект, а в Таврическата градина. Някои от студентите на хирургическата академия се запътиха нататък. Една знатна почтенна дама помоли със специално писмо пазача на градината да покаже на децата и този рядък феномен и ако е възможно с поучително и назидателно обяснение за юношите. Всички тези происшествия извънредно много бяха зарадвани светските постоянни посетители на официалните приеми, които доста обичаха да забавляват дамите. И чието заплат на това време бе крайно изчерпан. Една малка част от почтени и благонамерени хора бе крайно разстроена. Един господин с негодование разправяше как той не може да... Как могат в днешния просветен век да се разпространяват такива глупави измислици и правителството да не обръща абсолютно никакво внимание на това? А? Личеше, че този господин принадлежи към уния господа, които биха искали да забъркат правителството във всичко, дори в ежедневните разправи с жените си. Чорт възьми! След това... Ала сега отново происшествието се закри с мъгла. И какво е станало по-нататък? Съвсем неизвестно. Съвсем глупави неща се случват по света. Понякога съвсем неправдоподобни. Изведнъж същия тоя нос, който се разхождаше с чин на статски съветник и вдигна толкова шум в града, се озова като че ли нищо не е било на мястото си. А именно, между двете бузи на майор Ковалов. Това се случи още на 7 април. Когато се събуди и се погледа неволно в огледало, той видя. Имам нос! Пипна с ръка. Вярно, имам нос! Ехе! Рече Ковалов и както беше бос едва не подкара из цялата стая казачок. Ала Иван, който влезе, му попречи. Той веднага му заповяда да му донесе да се измие и като се миеше, пак погледна в огледалото. Имам нос. Като се бършеше с кърпата, пак погледна в огледалото. Имам нос. Я виж, Иване, струва ми се, че на носът ми имам пъпчица. Каза той. А през това време си мислеше. Ами какво ще бъде, ако Иван рече? Не, господарю, не само пъпчица, целият нос го няма. Ала Иван каза. Нищо няма, никаква пъпчица, носът е чист. Добре, дявол да го вземе. Рече майорът и штракна с пръсти. В това време през вратата надникна браснарят Иван Яковлевич. Но тъй стехливо като котка, току-що набита за дете откраднала сланина. Казвай бързо, чисти ли сти ръцете? Чисти. Хайде, но да внимаваш. Иван Яковлевич го обви с кърпа. Гледай ти! Каза Иван Яковлевич, като зърна носа. Ей, като се замислиш наистина, той е! Продължаваше той и дълго гледа носа. Най-сетне
Лекичко. С невероятна предпазливост. Вдигна 2 пръста, за да го хване за крайчеца. Такава беше системата на Иван Яковлевич. Ей! Внимавай! Иван Яковлевич отпусна ръце, вцепени се и като никога се обърка. Когато всичко бе готово, Ковалов побърза да се облече, взе файтон и отиде право след карницата. Още с влизането си викна отдалеч. Чашка шоколад! И същия миг се погледна в огледалото. Имам нос! Той се обърна весело назад и със сатирически израз погледна леко призумял. Двамата военни, един от които имаше нос, не е по-голям от копчена жилетка. След това тръгна за канцеларията на онова министерство, дето се опитваше да получи вице-губернаторска служба. А в случай на несполука екзекуторска. Минавайки през приемната, погледна в огледалото. Имам нос! След това отиде при друг един колежки асесор или майор, голям шегаджия, на когото често отговаряше в отговор на закачливите му забележки. Знам те аз теб, ти си Шило. И с пътя мислеше. Ако и майорът не каже нищо като ме види, това ще е сигурен знак, че всичко си е на мястото. Ала колежката асесор не каза нищо. Добре, дявол да го вземе. Помисли си, Ковалов. И с пътя среща щаб-офицерската жена Поточина. Заедно с дъщерята. Поклони им се и беше посрещат с радостни възклицания. Значи, нищо не му липсваше. Разговаря с тях доста време. И като извади нарочно табакерката си, Семфие дълго пълни двете дупки на носа си, като си мислеше на ум. За дъщеря ти все пак няма да се оженя. И от този ден нататък майор Ковалов се разхождаше като че нищо не е било. И по Невския проспект, и в театрите. И навсякъде. И носът му беше на лицето му, без дори да напомня, че се е отделял от него. След това виждаха майор Ковалов винаги в добро настроение. Усмихнат. Преследваше абсолютно всички хубави дами. А веднъж дори се спря пред един диканче без истена. за да купи някаква лента за орден. Неизвестно по какви причини. Защото сам не беше член на никакъв орден. Ето каква история се случи в северната столица на нашата обширна държава. Едва сега, като вземем предвид всичко, виждаме, че в нея има доста неправдоподобни неща. Най-необяснимо е как тъкмо това чудновато, свръхестествено отделяне на носа и от неговото появяване на различни места в образа на статски съветник Ковалов. Майор Ковалов! Майор Ковалов не разбра, че не бива да дава обявление за носа си чрез вестникарската агенция. Споменавам за това, не е смисъл, че ми се струва скъпо да се плаща за обявлението. Това е дребна работа. И аз въобще не съм користолюбив човек. Но е неприлично! И неудобно! Не е хубаво! И още! Как носът се бе озова в печената питка и как самият Иван Яковлевич... Не, това съвсем не мога да разбера. Решително не мога да разбера. Но най-странно, най-необяснимо от всичко е как може авторите да взимат такива сюжети. Признавам, че това е съвсем неразбираемо. Това е просто... Не, съвсем не разбирам. Първо, няма абсолютно никаква полза за отечеството. И второ... Но и от второто пак няма никаква полза. Просто не знам какво е това. Ала въпреки всичко, Макар разбира се, че може да се вземе в предвид и едното. и другото. Че и третото може дори. Че къде ли пък няма несъобразности? И все пак, като се замислиш, във всичко това има наистина нещичко. Кой каквото ще да казва, но такива происшествия се случват по света. Рядко. Но се случват.
Ами